Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. В тази сесия ще се спря на въпроса на Мариан Девиджиев, който се интересува от начина, по който преминава един състезателен уикенд, от гледна точка на хората, които се занимават с техниката в даден тим от Формула 1. Кога пристига техниката, какво се случва в подготовката на отбора, как след това всичко се събира след края на състезателния уикенд и как протичат нещата тогава, когато има две поредни последователни състезания. Значи, по принцип, наистина има два начина на работа според това дали състезанието е в Европа или е извън Европа. Значи, когато надпреварите са в Европа, автомобилите се товарят върху транспортните камиони още в началото на седмицата, в неделя, понеделник най-късно, и се поема пътя към съответната писта, която се намира в европейския континент. Като знаете, че по-голямата част от отборите са разположени във Великобритания, около Оксфорд, около Нортхемптън, и оттам през тунел под Ла-Манша преминават в Европа и стигат до съответната писта, на която оборудването се поставя в боксовете във вторник, най-късно в сряда всичко вече трябва да бъде подготвено. Като става дума за обзавеждането на самите боксове и поставянето на техниката, сглобяването на автомобилите, сглобяването на двигателите, връзването на всички телекомуникации, на кабелите, на системите, които засичат скоростта, които получават информацията тогава, когато автомобил спре в бокс. Общо взето всичко това се случва някъде до сряда на обяд. Част от екипа пристига с самолети, част от екипа пътува с камионите, като много малко наистина са хората, които пътуват с цялото оборудване. Всички пристигат на съответната писта, насъняват се във възможно най-близкия хотел и започват работа веднага след като техниката пристигне. След това, състезанието, когато приключи, аз съм бил свидетел много пъти как буквално докато текат още церемониите по награждаването, шампанското се лее в един от боксовете, останалите събират оборудването, всичко се поставя в едни контейнери, връща се обратно в камионите и те поемат още същата вечер към централите на заводите. Като дори да има състезания, които са в две последователни недели, много редко цялото оборудване се пренаси от едната писта директно на другата, но все пак има и такива варианти. А част от новите компоненти, които трябва да бъдат сложени в автомобил, ако примерно надпреварите са в Австрия и в Германия, част от оборудването пак пристига с самолет или с допълнителен камион, буквално в последния момент, преди да бъде монтирано, примерно едно предно криво върху автомобила в събота. Така че работата е изключително напрегната и тази година с 21 състезания за екипите е практически невъзможно. Едни и същи хора да работят на всички надпревари, затова има вече в огромна част от отборите два състезателни екипа, които се редуват. Когато надпреварите са извън Европа, всичко се товари в контейнери преди началото на първата от двете надпревари, да речем, и целият този транспорт на тези гигантски джамбо Боинг 747, които летят от Европа за съответната писта, се поема от ФОМ, от Бърни Еклстън. Там се разтоварва пак в началото на седмицата, отива се до съответната писта, разтоварват се нещата и в тези надпревари възможността да се добавят елементи е много-много по-малка. След края на надпреварата на съответната писта, пак всичко супер бързо трябва да се прибере в контейнерите и да замине обратно към Европа или да отиде на следващата писта. Като пак според класирането на съответния отбор има разлика и в количеството елементи, които всеки тим би могъл да пренася през океана. Говорим за 25-35 тона различно оборудване. Така че има разлика и в този аспект, но работата наистина на тези хора е изключително, изключително напрегната. Почти нямат време за почивка, защото след това подготвят автомобилите, спят малко в хотелите и на сутринта отново са на пистата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с следващи ваши теми, които сте изпратили на нашата електронна поща.